Розов цвят. Като смесица между страстта на червеното и чистотата на бялото, розовото символизира безусловната любов, грижата, състраданието и разбирателството. Каква е психологията на цвета и приложението му в интериора? В цветната психология розовото заема все по-важна роля. Позитивен цвят, изпълващ с топли и успокоителни чувства, с усещането, че всичко ще бъде наред. Цветът успокоява ума, намалява агресията и стимулира креативността. И именно заради тези си качества се препоръчва за офиси, предучилищни заведения и дори в затвори. Жан Габриел Косе провежда наблюдения в Англия, в което боядисват класни стаи в розово и в бежово. Минава някакво време и решават да сравнат рисунките на децата. Резултатът не бил толкова изненадващ. В стаите, които са били боядисани в розово, децата направили много по-положително заредени рисунки. Това се е получило, тъй като розовото намалява чувството на стрес, агресия и безпокойство, както вече споменах. Може също така да увеличи положителните чувства на благополучие, комфорт и щастие. Точно в тази насока други изследвания потвърждават, че излагането на големи количество розово имат успокоителен ефект над нервите и създават физическа слабост в хората. Склонните към насилие, агресия, затворници и войници успешно са успокоявани, когато са били сложени в розова стая за определено време. Но излагането на този цвят повече отколкото е необходимо може да има отрицателен ефект. Различните нюанси на цвета могат да се използват за постигане на различни желани състояния на ума. От фино подобряване на настроението до по-дълбоки състояния на бдителност и дори творчески изживявания. Комбинация от червено и бяло, розовото съдържа нуждата от действието на червеното, помагайки му да постигне потенциала за успех, предлаган от бялото. И нека да ни е розово, но в доза. Затова съм взела този розов кварц тук с мен, за да ми дава малко ведрина. До скоро в следващия цвят!